Домощиев, добър вечер. Няма да коментирам. Няма, добро настроение сте. Е, нормално като бих. Но вие доска пъно време с тяло. Да, няма да коментирам това. Вие коментирате, али разбирате от по-долу журналистите, трябва да коментирате вие. Предполагам, че сте доволен, господин Домощиев, от това, което показва отбора по време на подготовката. Казах ви, че съм доволен, сега повече няма какво да коментирам.